Имам 24 часа, в които да превърна този куп дъски в скулптура. Това е предизвикателство, което поставям пред себе си, а дали ще успея, може да разбереш, ако изгледаш видеото до край. Ще правя една лъвска глава по случай 3 марта. Като в интернет намерих един автор, Юрген Лингел, ще ви покажа неговите работи тук. Но това, което много ми харесва в неговите работи е експресивността, която той има. Въпреки че работите му са в твърд материал като дървото. Аз самия искам моите работи да придобият такава експресивност, затова ще се опитам да наподоба неговия стил, като ще гледам доста от неговите работи. Но ще видим дали ще се получи. Като част от предизвикателството, това също така е втория път, в който работя с дърво. И като първия път беше, не знам, може би преди 10 години. Освен това времето не е малко. Надявам се да се получат нещата, ще видим. В момента започва да прилича малко на лъв. Както виждате, още трябва да се направят някои така големи обеми да се махнат тук отзад, примерно. Но най-големият проблем, който имаме за момента е, че трудно се четат формите, не са много ясни. И за да го поправя, мисля да вкопая някои неща навътре, така че някои места, така че да станат по-ясни обемите. Ще видим дали ще стане, лошото е само, че не ми остана много време. Не можах да я завърша за тия 24 часа, както беше предизвикателството, така че в това отношение се провалих с предизвикателството, но иначе супер много се забавлявах с този проект. След това научих и доста неща. Едно от нещата, които научих, беше, че не толкова, че го научих, колкото си го затвърдих, че рисунката е най-важна от всичко, особено при такива експресивни работи, в смисъл с такава фактура, за да може да се чете формата и да бъде организирано, трябва да имаш много здрава структура отдолу и много ясна рисунка с ясни силуети. Също така осъзнах колко е важно осветлението за скулптурата. Така че следващия проект, който ще направя е един прожектор, защото насоченото осветление е страшно важно при скулптурата. Тази скулптура, въпреки че не е довършена, горе-долу я изведох до някакъв етап. Така че мисля и да я завърша в следващите видеа, така че абонирайте се и останете с мене да проследите процеса на завършване на тази скулптура и после какво ще я правим. Чао от мен!